Членове и симпатизанти на политическа партия Атака във Варна почетоха годишнината от гибелта на апостол на свободата Васил Левски с факелно шествие и поднасяне на венец. 141-та годишнина от гибелта на апостол на българската свобода Васил Левски бе почетена с факелно шествие от варненските патриоти, членове и симпатизанти на политическа партия Атака. Той се проведе в разстоянието от партийната централа, намираща се на булевард Цар Освободител до паметника на апостола в Морската градина. Каузата, за която дяконът даде своя живот, тясно кореспондира с възгледите на патриотите в идеята да си върнем България, тъй като той бе не само организатор на мрежата от революционни комитети, но и основен идеолог на българската национална революция. Това, с което се отличават постулатите на дякона Левски, е силната му вяра в народа и по-конкретно в собствените му възможности и сили за борба. Той искрено е вярвал, че българската свобода може да бъде дело единствено на всички нас, а не някакъв подарък даден ни от чужда сила. Какво ви накара да дойдете да почетете паметта на апостол на свободата Васил Левски? Според мен всеки гражданин на България би трябвало да бъде в този момент, в този час, пред паметника на нашия велик апостол. Всеки би трябвало да почете този памет. Когато идвах насам и когато Цветана помоли да говоря, поне всяка година аз говоря на 19 февруари, си помислих какво трябва да кажа днес и какво има да споменем, нещо неясно, нещо, което не се знае. Обаче стигнах до извода, че и с тези високопарни слова, които всеки назалива, и политици, които най-малко го заслужават, и демагози, и социолози, които непрекъснато подпитват, разпитват, без да разбират същността на нещата. С Христо Ботев се получи така. На 6 януари във вестници не писаха нищо. Слава Богу, за Васил Левски 2007 година го избраха за най-великия българин в 1300 годишната история на България. Но сега, ако попитате малките лица, кои са техните герои, дали някой иска да потържава на Левски, на Бенковски, на националните герои, на героите от съпротивата, те ще ви кажат не. За тях герои са Джаро, Косама, големия, малкия близнак и така нататък. Виждате до каква степен се обесени българския народ, до каква степен нихилизма настъпи в неговото съзнание. Аз се чудя и някой път се двумя и се чудя как този човек през целия си живот, непрекъснато във всеки един период от своя живот, той преминава по-нагоре и става завършен революционер. От когато се става калугер 1859 година на църквата Свети Спас в Карлово, до 1864 година, когато вече след като се връща от легията, първата легия в Белград, панелът китовчетата, създаването на революционните комитети, той непрекъснато върви нагоре. При него няма спиране назад. Той проумява и същността на хората, на българския народ, за неговата психология. Просто се чудя. Как успява този човек, който не е учен, да разговаря с всички хора? Карагьозов, известен чорбаджия в Търново, дава пари. Когато отива в Истанбул и се събират да се прави революционен комитет, по-късно спомняте на Христо Стамболски, той е бил личен лекар на везира, каза, се събраха много хора. Никой не го познаваше. Питат кой ще бъде тук. Разбраха, че трябва да се прави нещо. И когато Левски влезе, каза и говори един час, всички казах, после го признаха за апостол. Тоест, това е някаква вътрешна дарба, вътрешен талант, вътрешна гениалност, която ние имам да си обясним. В деня на съда, даже това е, както го казва, това е било анкетна комисия, този съд не е легитимен, го оставят сам. Всички се обръщат срещу него. Това е нещо, което е кощунство. Това е някаква черта на българския народ, макар че тук е много трудно да се говори за този народ в такова нещо, но ние го оставяме сам. Ние просто този човек го почитаме чак когато почине. По принцип в България е така. Когато един човек помре, когато след време се оцени неговото дело, тогава той се оценява като заслужил и велик човек. Което не трябва да бъде така. Водиха се спорове за най-любопитни работи от личния му живот. Имал ли е приятелка, какъв е бил, така нататък. Особено след 90-та година се народиха разни публицистчета и публицисти, които го изкараха конекрадец, убиец и така нататък. Виждате какво става, как чуждите, не български сили посягат на апостола. На неговото най-свято нещо, любов към родината, патриотизъм. Защото той има много ценни неща. Зато и някой път апелирам, погледнете и вижте писмата му, прочетете ги, вижте ги, разберете ги, вникнете в съдържанието им. При тях няма аз или той, всички ние. Виждате какво става и в парламента. Срещу българския народ се извършва погром.
стъпаловиден погром, като вземете превозвачите сега в Турция, извинявам се за отклонението, след и вакъфските имоти, сега изказването на турския депутат. Виждате, че срещу нас се води една кампания. Злостна, жестока кампания, на която никой не реагира. На която ние чакаме някой друг да стане. Така няма да стане. Ние вече другите хора трябва да проумеят. Българският народ трябва да се събуди, а не да чака някой друг да му решава съдбата. Поради това патриотите ежегодно поддържат жива паметта за апостола на българската свобода, защото днес в условията на тотално насаждания нихилизъм, ние повече от всякога се нуждаем да повярваме отново в себе си така, както дякона ни завеща преди около век и половина. В края на шествието патриотите поднесаха цветя пред паметника на Васил Левски и го почетаха с едноминутно мълчание. Необходимо е да знаем, че докато има и един българин, който да пази в сърцето си не само паметта, но и познанието за живота и саможертвата на святата личност, България ще има.